Най-често зъболекарите препоръчват силантите да се поставят веднага след като пробият постоянните зъби. Тази възраст е подходяща и заради факта, че детските зъби не са достатъчно добре минерализирани, за да са устойчиви на атаката на бактериите. Процедурата е по никакъв начин не е инвазивна, не се нарушава целостта на зъба. Почистването е с четка и вода или с четка и с паста и на децата много им харесва. Става въпрос за 4-6 зъба, които пробиват горе-долу на 6 години. Кариесът на дъвкателните повърхнини на постоянните зъби е най-чест в сравнение с кариесът, който се развива на другите зъбни повърхности. Манипулацията на поставяне на силантите отнема 15-20 минути. Различни изследвания сочат, че благодарение на силантите могат да бъдат редуцирани кариесите до 70%. Поставянето на силанти спестява както страданията на детето, които се свързват с правенето на пломби, така и време и пари на родителите. Силанти за всичките 4 зъба струват 80 лева. Те обаче са напълно безплатни по време на кампанията, която ще се проведе за 7-ма поредна година през октомври и ноември месец.